Какво прави този Дани? Бог какво е направил? Ампи. Какво е взел питката? Да. От кого? Баба. На питката на бабата, ма от кого я е откраднал? Пя. Кого? Да, да. Я да видим, от червената шапчица. Да. А кой ги откри? Ти къде ги срещна? В коя книжка? Да. Да. Мгм. Тази книжка харесва ли ти? Да. Тя за кого е? За котето. За Етин, който си изгубил петнистото мишле. Да. Може ли да обърнеш на най-отпред да му видя петнистото мишле къде е? Да. А този кой е? Я. Пинокио. Да, я не. Бабю. Кой е това? Баба му го е гушнала. Това ли е за Етин? Да. Кой е за Етин? Я покажи. Кой е за Етин? Кое е котето за Етин? А баби. Това е баба му и тя е взела в джоба си мишлето? Да. А това ли е котето за Етин? Да. Супер. И тази книжка ти харесва, казваш? Да. Добре, дай да я обърнем отпред, само да я видим коя е. Къде ми е петнистото мишле на Феридун Орал?